така? Ами аз ще ти го изпратя на Viber и ти ще го отвориш и ще ти кажа, моля те гласувай, нали, на еди кой си линк. И ти ще го отвориш, то ще ти поиска данните да ги въведеш и така нататък. Всъщност кажи ми това, което сами казваш, мога да хакнеш Facebook. Всъщност въобще достатъчно ли сме защитени? Ако говорим специално за Facebook акаунта, той е много защитен. Както повечето специалисти по информационна сигурност знаят и е трудно, нали, пробиваем съответно, дори да не кажа невъзможно. Повечето атаки стават с ваше съдействие, съдействието на обикновения потребител, който е бил поканен, примерно, да хареса някой линк или просто да сподели някаква информация в интернет и когато вие си въведете данните от този линк, към който сте пренасочени, паролите ви биват откраднати, това се казва фишинг сайт. Добре, нека отбележим първо, че ще създадем фишинг сайт, който в случая клонираме сайта на Facebook, който не е истински. Така, вече създадохме сайта на Facebook и сега, за да го прикрием, ще трябва да влезем в bit.ly. Тук чрез този сайт скриваме съответно истинския адрес на сайта, където се намира, чрез shorten link. Всъщност той Bitly си е сайт, който всички ние си ползваме за shorten link. Да, абсолютно за кратки линкове. Изпращам ти го съответно с моля гласувайте на този адрес. Потребителят цъква на този линк. Така, аз получавам и това съобщение в момента. С линка да гласувам на него, цъкам го. Да, моля, гласувайте. То си ми за точката Facebook съответно с всички си неща. Да. И ви излизат сайта на Facebook. Значи това е теста, който ти би трябвало да получиш. За имейла пишеме тест tamaimonsko@hacker.bg и като парола какво да си измислиме? Примерно тест 1, 2, 3. Така или иначе системите, както казах, са доста защитени. Повечето така наречени хакери използват невежеството, така да го нареча, на потребителят, който е в интернет, за да го подлъжат или подмамят да изтегли дадено приложение, чрез което приложение зад него се инсталира зловреден софтуер и се отваря задна вратичка или бекдор на дадената система. Сега отваряме файлът, който сме получили съответно, в който се записват данните от фишинг сайта и ето виждате къде е отбелязан логин, имейл адрес. Тяко що да факто ти хакне един профил, ако някой реши да гласува. Тестов фишинг сайт, ако някой по този начин се случват атаките. Нека да кажем първо каква е разликата между етичния хакер и истинския хакер. Разликата е, че етичният хакер тества системите и открива уязвимите им места с цел да ги защити и да приложи съответните контрамерки за противодействие, а истинският хакер ги използва с цел кражба на информация, чрез хакнатия компютър да хакне друг компютър и за всякакви такива злонамерени други действия. Добре, да дай някакъв съвет също на хората, за да могат да се предпазват от такива атаки. Нека вземем за пример Facebook. Ако получите линк, на който ви молят да гласувате, не го правете, не се връзвайте към Free Wi-Fi или така да го наречем, или така наречените свободни мрежи, защото някой хакер може да ги използва тези мрежи да са пуснати нарочно, за да ви откраднат имената и паролите и други секретни данни. Това е възможно, така т.е. като мине с телефона си, пусна си Free Wi-Fi? Абсолютно всеки, който използва Free Wi-Fi е уязвим на 100%. Никой не знае и не може да даде гаранция какъв е интернета, който използвате свободно. Добре, сега ще ми разкажеш това и последно те питам всъщност, когато става въпрос за имейлите ни, по същия начин ли стоят нещата? Колкото да е общо, но общо как се хаква мейл? Повечето ги хакват чрез password guessing или познаване на тайните въпроси и точно за това трябва да слагате по-сложни пароли, по-комплексни, съответно да не слагате като потребителско име или парола вашата дата на раждане, домашен любимец, майчиното ви, името на майка ви съответно и така нататък. Трябва да слагате някакви други неща, които са много комплексни, да има символи, да има главни, малки букви и така нататък.